Швеция ще предостави на Украина военна помощ в размер на 6,5 милиарда евро. Когато говорим за военна помощ, винаги акцента пада върху невероятно голямата помощ, която идва от Съединените щати, но е хубаво да се каже и за тези по-малки военни помощи, но малки в сравнение с тези на Съединените щати. Преди да започна с анализа, искам да благодаря на всички, които са се абонирали за канала, които споделят видеята, харесват ги и ги коментират, а тези, които не са го направили, не са се абонирали, моят призив е да го направите, защото така ще помогнете на канала да се развива. Сега, по отношение на тази военна помощ, аз умишлено се спрях на нещо подобно, тъй като, както казах и в анонса, много често говорим за военната помощ на Съединените щати. Разбира се, тя е баснословна, тя е десетки милиарди евро, нееднократна и така нататък, но ето тук имате една Швеция, която подпомага Украина с 6,5 милиарда евро. Това в никакъв случай не е малка сума, дори когато говорим за военни действия. Освен тази помощ, в това споразумение, което са подписали през май месец Швеция и Украина, там фигурират следните детайли. Детайл от сорта на това, че Швеция се ангажира да предаде бойни машини, които се ползват от пехотата, наречени CV-90, както и 155 мм многоцелеви самоходни артилерийски установки Archer. Отделно и разузнавателни самолети осигурява шведите, извинявам се. Така че виждате за каква подкрепа става въпрос, членка на НАТО, членка на Европейския съюз, и осигурява се тази помощ, и отново ще се каже, че НАТО, Европейския съюз и целият Запад е против войната. Това е нещо, което подхранва войната. Това е една шведска позиция, която по някакъв начин ще се разграничи от тези на нейните съседи, защото една Норвегия, например, няма данни за подобни действия. Дания опитва по някакъв начин да страни от всичко това. За Финландия, разбира се, там е друго. По-скоро Швеция и Финландия в това отношение влизат в един лагер. Защо казвам, че подхранват войната? Подхранват войната, тъй като в случая тази информация, която съм намерил, тук говорим за артилерийски установки Archer. Сами разбирате, че артилерийската установка, тя не е за защита. Тя е за нападение. Вие не може да се защитават с артилерия. Артилерията е тази, която атакува. Която атакува укрепени позиции. Сега, това нещо, относно Швеция конкретно, чисто и исторически, ако погледнем, бихме могли да го разберем, тъй като има исторически сблъсък между Швеция и Русия, сами знаете. Съществува такова съперничество. Но аз тук искам да дам един пример, как Швеция е останала неутрална в един изключително ключов момент в модерната история и също така свързан с Русия, както сега. Става въпрос за момента, в който Наполеон решава да нападне Русия. Тогава това, което прави Руската империя, е да подсигури две свои позиции, много важни. Османската империя от едната страна и от другата Швеция. Сами разбирате, че по този начин Руската империя се осигурява значително спокойствие. Значително спокойствие, което дава по-голям марш на действие относно централната част, именно там, откъдето влиза Наполеон към Москва. Сега в случая, аз мисля, че можеше да се случи нещо подобно, макар че Швеция не е от това значение, което е било едно време. Но по отношение на Финландия и Швеция, това също можеше да се случи. И ако това се бе случило, ако Русия бе осигурила този свой фланг по някакъв начин, сега можеше да е по-спокойно относно това, което се случва в Украина. Разбира се, с членството на Швеция и Финландия в НАТО, тук вече шансовете изчезват за подобно спокойствие. Сега някои хора ще кажат, че именно заради тази руска атака, това е вкарало Швеция и Финландия в НАТО. Аз тук искам да кажа нещо малко по-конкретно. Сами разбирате, че когато искаш да влезеш в подобен съюз, като Европейския съюз, НАТО, дори БРИКС, ви трябва години подготовка. Знаете колко процеси се минават в случая да вземем НАТО. Колко се чака от някои държави да влязат вътре, да изпълнят изискванията, военните изисквания, които НАТО поставя относно оръжейността, относно отношенията на едни държави към други. Тоест, тук има концепция, която трябва съответната държава да развие. Този ред на мисли не може да има бързо, така казано на разговорен език, на тъгъдък влизане в подобен съюз. Това нещо може да се развива години наред, когато достигне определена фаза на развитие, когато сметнат определени ръководни органи в НАТО, че тази държава е готова, тя може да влезе. Сега, по отношение на Швеция, това, че Швеция сега е влязла в НАТО, това първо не е изненада, това е формално, защото
Швеция и Съединените щати по отношение на военната индустрия са много тясно свързани. По същия начин, между другото, са свързани и Швейцария и Съединените щати. Така че, когато някой заговори за подобен вид съюз, че той се е изключил, той се е формализирал. Това не означава, че той се е случил сега. Той се е формализирал и е станал обществено достояние. Сами разбирате, извинявам се, че малко ще изляза от тази тема, но сами разбирате, че Швейцария, дори и Австрия, те няма как да не бъдат част от западните съюзи, от НАТО и от ЕС. Дори да не са официално вътре, това не означава, че те не участват и че не са, дори в случая Швейцария, важен играч, а дори и Австрия. Сами разбирате, че тези държави, ще се върна с малко и на Швеция, сами разбирате, че тези държави, те ще представляват прекалено огромна заплаха за Запада, за НАТО, ако те не са свързани с западната военна промишленост. Как си представяте една Швейцария или дори Австрия, а и Швеция да е военен хъб, който да не е в добри отношения с НАТО? Чисто географски, да си говорим честно, това е невъзможно. Скандинавието, където е Швеция, тя винаги е била причислявана към Запада. По всякакъв начин, тя е много близо до Германия, близо е до Великобритания. Това са, сами разбирате, основни стълбове на така наречената европейска цивилизация. Няма как да не бъдат подсигурени тези територии в случая, тези държави. Нещо допълнително за Швеция. Швеция участва в една коалиция, която цели да осигури безпилотни летателни апарати, иначе казано дронове, за Украина, разбира се. Те да бъдат насочени след това към руски военни цели или може би територия, която е на Руската федерация. Швеция сега в този момент вече решава да се включи и в това цялото нещо, в тази подкрепа с дронове, с която се цели да се помогне на Украина, влизат следните държави, освен Швеция, мисля, че ще ви е интересно да видите кои: Австралия, Канада, Дания, Естония, Германия, Литва, Нидерландия и Полша. Като мен тук ми направи впечатление, понеже видях Литва и Естония, а не видях Латвия, и ми се стори, често казвам, наистина странно къде е Латвия в цялото това. Защото чисто географски не се връзва да се отделят. И в следващото изречение, което почетох, ето какво гласеше то: коалицията се ръководи от Великобритания, Латвия и Украина. Предвид географската локация на Латвия, виждате какъв статут се дава на една Латвия и какви функции заема тя сега. Дали са просто фиктивни, всеки може да прецени сам. Като това цялото нещо с тази помощ от дронове, това нещо функционира от февруари месец насам. И, както съм казал и преди, това нещо с дроновете се оказа изключително успешно за Запада. Това е нещо, пред което трябва да бъдем честни. Цялата ситуация с дроновете не мисля, че бе реално оценена от Руската федерация и че това е грешка за Русия, това, което допусна. Защото чрез тези дронове, които първо, че не са толкова скъпи да се изработят, второ, са страшно много, те успяха да нанесат в крайна сметка много щети по руски военни цели, да навлязат на руска територия, дори направиха един тест дали може подобно нещо да стигне и до Москва. Вие сещате, че един такъв дрон стигна и до Москва, но просто не посмяха тогава да направят голям проблем. Това, което аз подозирам, е, че тези дронове всъщност са доста трудни за хващане предвид малкия си обем от противовъздушните оръжейни системи и заради това се получава така. От другата страна пък самите руски дронове, ирански дронове, защото много ирански дронове, между другото, Русия закупи, които да използва в Украина, също така се говори за китайски дронове, но това е непотвърдена информация и китайците също така избягват да потвърдят подобно нещо. Те не са толкова ефективни, колкото западните. Сега друг е въпросът дали се използват по същия начин, със същия обем, дали се влага също толкова ресурс в тях, но в крайна сметка в тази битка с дроновете Украина печели и не случайно сега Швеция се включва в това нещо, защото в крайна сметка вижда, че ще има една позиция на непряк победител, така да се изразя в цялото това нещо. И по отношение на тази коалиция на дроновете, нещо искам да допълня. По отношение на Украина, относно използването на летателните апарати, Украина се готви, освен че да получи всички тези дронове и да произведе хиляди дронове, като в Украина се говори, че има над 10 компании, които се занимават с производство на подобни военни дронове. Това, което предстои да видим, е явно една по-масирана атака, която се уповава на дронове. Сега в крайна сметка трябва да бъдем честни, че те военните цели могат да бъдат
ударени, сега дали могат да бъдат разрушени напълно, друг въпрос, дали ще се изпълни целта в този въпрос, така нататък. Това, което е според мен в тази цялата ситуация с дроновете, е, че те не могат да спечелят войната. Знаете, че война се печели от бутуша, когато стъпи на определена територия и я задържи. Дрона няма тази функция. Това бе от мен, благодаря ви, че ме изслушахте. Още веднъж ще ви призова да се абонирате за канала. Ако искате да го подкрепите допълнително, може да го направите и чрез членство в канала. Вече пуснах и членство в канала, който иска може да го направи. Отделно има и Patreon канал. Там има материали, които са платени и безплатни. Влезте, разгледайте го и ако желаете, се абонирайте там. Благодаря ви и до следващия път.